Колеги, аз искам да ви питам, устойва ли на това споразумение? Така протестиращите изпратиха представителите на инициативния комитет за подписване на меморандума в Министерския съвет. Сред договорените параметри е продължаване на забраната за внос на слънчоглед от Украина до изчерпване на количествата произведена продукция. Водят се и преговори с Европейската комисия за забраната за внос от Украина на селскостопански култури, надвишаващи 10% от обема на националното производство. Ще се изработи лицензионен режим за внос на пшеница, царевица и рапица. След един фал старт, важното е, че финиширахме успешно. Искам ясно да кажа, че при едни конструктивно проведени преговори, каквито имахме вчера и днес, няма победени, няма отстъпили, всички печелят. Ясно е, че няма как всяко нещо да бъде изцяло постигнато, но важно е да се стигне до консенсус, който да удовлетворява всички. Ние се прибираме по родните си места и започваме да се занимаваме с това, което най-добре можем да правим, да се занимаваме с земеделие. А до спирането на протестните действия се стигна след няколко часа бурна дискусия, която остана закрита за медиите. При 2000 човека няма как да има 100% единомислие. Нормално е всеки да има свое увиждане по въпроса. Грешната стъпка на министър Асен Василев, който миналата година забрани износа, каза, че ще купи 1 милион тона. Говореше най-различни фантасмагории и в крайна сметка отказа търговците, когато имахме най-добрата цена. При протестиращите дойде и лидера на Възраждане Костадин Костадинов. Те обаче го изгониха. Защо не останахте на протест? Защото аз дойдох да питам какво се случва и разбрах от тях, че все още водят преговори. Нещо, което се оказа, че е доста по-различно от това, което излезе от информацията, която видяхме от Министерски съвет. Никой не го е извикал, и аз лично го изгоних. Няма работа тук. Ние сме тук само земеделци. Ние не искаме нашия протест да бъде политически. Точно това беше едната от причините ние днес да не сме там на площада. Напрежението, което всички виждаме по медиите, тук на площада, е отражение на огромно натрупано недоверие към политическата класа, защото тези хора са лъгани много пъти през годините. Земеделските производители днес твърдяха, че не са терористи и очакват академичното извинение на премиера Денков. В този момент, когато приключи протеста, когато е подписан меморандума, да се извини на всички хора, които работят в земеделския сектор, аграрния сектор, животновъдите, за това, че без да искам ги обидих, използвайки думата терорист. Тя не беше насочена към тях.